Окосмяване. Окосмяването е остатък от древни времена, когато човешкото тяло е било покрито изцяло с косми. Дето ни мустачките, да. Кога е било това? И не знам, в седми клас ли беше? Е, ти си много по-бързо. И, не, може в осми да бил. Осми? Девети, да. И си спомням, че едно момиче ми каза, вика, перфектен си, само този дестен мустак да не беше, аз много се засегнах. На момчетата по мое време, кой знае защо имаше такъв мит, че не трябва да се бръснат. Хубаво, че се бръснете вече. Това е готино, така не е хубаво с косми. В някои страни по света, премахването на окосмяването е традиция, отчасти по религиозни съображения. У нас момичетата смятат себе си за по-красиви, без видимо окосмяване по откритите части на тялото. Вече има различни методи за премахване на космите, но това е въпрос на личен избор, не е предмет на медицинска препоръка.